Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия интернет клуб, приятелите на Луис Хей, а по-точно в виртуална група за взаимна подкрепа Кръг на любовта. Щом сте тук, предполагам, че вече сте запознати с орбите на Луис Хей и нейната философия. И това е много радостно. В нашия живот се случват много разнообразни събития и ситуации. Ние идваме на този свят да взаимодействаме с всичко, което ни заобикаля. Нашите близки и роднини, нашите колеги и началници, нашите приятели и неприятели, домашни любимци, с природата на тази прекрасна, чудесна планета Земя и какво ли не още. И най-важното, за което повечето хора забравили, е взаимодействието и взаимоотношенията с самия себе си. По стечение на определени обстоятелства, не винаги нашите взаимоотношения или ситуации предизвикат приятни и радостни чувства в нас. Много често се случва да бъдем обзети от неприятни усещания като обида, възмущение, негодование, тревожност, изпадаме в чувство за безизходица, разочарование и състояние на депресия. И точно в такива моменти ни се иска да споделим своята душевна болка, дискомфортна ситуация, а може би неприятна диагноза, да потърсим разбирателство и подкрепа или някой сърдечен съвет за справяне с създалата се ситуация или преживяване. Вие желаете ли да имате прекрасни взаимоотношения с близките си? Желаете ли да намерите душевен мир и хармония? Желаете ли да научите се да прощавате и да пускате наболели чувства? Желаете ли да имате прекрасно здраве и да се радвате на живота? Желаете да получите ново качество на живота си? Щом вашия отговор е да, повече от 2 пъти, чудесно. Вие сте попаднали на подходящо място и в подходящ момент за вас. Защото нашата интернет група за взаимна подкрепа, Кръг на любовта, е създадена точно за такива хора, като вас. Търсещи се. Когато ще се запишете в нашата група, вие ще можете да разширите своя кръг на приятелство и ценни запознанства, да намерите повече съмишленици, а може би и учители. Ще можете да получите ценни препоръки и съвети точно за вашата ситуация от Татяна Рачева, първи и единствен методист по системата на Луис Хей в България. Луис Хей много често споделя, че би било добре да се събираме в група и взаимно да споделяме своите впечатления и опит в работата си. Ние го правим вече от 2 години в София и в Пловдив. Обаче според мен интернет пространство ни предостави изключителни възможности да можем да разширим нашия кръг на любовта, който ще обхване много повече приятели, съмишленици от най-различни кътчета на България, та дори зад нейните предели. Освен това, този начин на общуване ще ни спести много време и средства, както на вас, така и на мен. Във вашата привична и уютна домашна обстановка, седейки на любимия футьол и пийки ароматен чай, точно от вашата чаша, ние ще можем заедно да работим върху духовния ни ръст, да обсъждаме идеи, които ви вълнуват и да разменим мненията си за този прекрасен метод на духовната трансформация. Нашето общуване ще се провежда в специална уеб аудитория всяка сряда. Първата среща е на 16 февруари от 19 часа. Обърнете внимание, интернет група за взаимна подкрепа няма комерциален характер. Моята цел е да се срещнем с повече съмишленици и симпатизанти на Луис Хей и взаимно да си помагаме с ценни съвети и личен опит по пътя на духовния ни ръст. Но както разбирате, всеки труд и време имат своята стойност. И затова цената на вашето участие е съвсем символична. Тя е 1 евро за еднократно участие в нашата група. Ако не ви хареса нашата група,
Много ви моля, напишете ми писмо и аз ще ви върна парите. Не се колебайте. Направо сега се регистрирайте и се наслаждавайте на вашето пътешествие към себе си. Благодаря ви за внимание. Благодаря ви, че ви има в моя живот и ви очаквам. Любов и светлина по пътя ви.